На бас, че не знаеш за най-мощната американска кола, която бе забравена. С 650 конски сили и карбоново-кевларово купе, този звяр достига 350 км още преди да съществува Bugatti. Това е Vector 2.8. Създаден от Джералд Вигард, той е вдъхновен от авиационната индустрия и оборудван с 6-литров битурбо V8, способен да вдигне до 1200 коня. Теоретичната му скорост 390 км в час. Но защо не успя? Лоши решения. Цената скочи от 200 000 на 450 000 долара, а официално документираната му скорост остана 350 км в час. И то с тристепенен автоматик. Знаеш ли как се намират редки коли на добра цена? В mrcars.bg. Ако Vector беше изиграл картите си по-добре, днес Америка можеше да бъде царят на суперколите. А знаеш ли кои коли наистина си заслужават? Тези, които комбинират мощност, дизайн и разумна цена. Потърси мечтаната си кола сега в сайта на mrcars.bg и грабни мечтаната си кола на супер цена без излишни.